Team of the Season играчите вече са в паковете и ако искате да сте едни от първите, които са ги отворили, посетете сайт fifacoin.com, за да си набавите коин, използвайте моят код CHOCO за 5% отстъпка и се кефете на вашите сини карти. Остава, готини пичове, и днес е много яко и специално видео. Преди да започвам обаче с него, хора, искам да знаете, с тези от вас, които си мислят, че сега ще обявя Fidget Spinner победителят. Не, той ще е в следващото видео, понеже това ще е за FIFA 18. Следващия клип, началото, ще разберете кой печели червеният Fidget Spinner, защото трябва да мине още малко време, откакто съм пуснал клипа. Не са минали много, няма и 20 часа, така че нека станат поне на 24 часа и тогава ще разберете кой печели. Той аз не знам, може да имаме любопитно, но все пак. Имате време да се запишете, спечелите този Fidget Spinner, хора. Линк има долу в описанието за клипа, така че който не е отишъл и не го е гледал, да заповяда. Знаете, че FIFA 17 хайпа вече лека по лека почна да поспада. Team of the Season играчите излезнаха и дори на някой вече не им е интересно дори да играят самата игра, защото просто вече толкова им е писнало цяла година, че наистина вече няма какво да правиш. Има хора направили по 5, 7, 8 кариери, други първа дивизия изиграли сумати уикенд лиги, трети сменили 1000 отбора и на теб вече ти писва, разбираш ли? Затова, хора, преминахме към нещо ново, а именно, вижте какво става пред мен. Това не е официално от EA, но наистина концепта, който е направен, е изключително добър и днес ще го разгледаме какво може да включва FIFA 18, защо и какво аз мисля по този въпрос. Останете, ако искате да разберете, между другото, защото това за мен е супер интересно. Да започваме с старт менюто, хора, което е, виждате, Пол Погба, този син оттенък, който е между другото уникален, логото естествено FIFA 18, много добро. Влизаме, виждате как се конектва в сървърите, виждате това до 18 как се върти, изключително добре е направено. Нали, от пича шаутаут на James CDZN, който за този дизайн наистина уникално го е направил. Спираме се тук на първото меню и това е, имаме отново Kickoff, See What's New in FIFA 18, Lightning Rounds и New Skill Moves in the Game. Естествено горе имате това за левелите. FIFA 18 в ляво, тук нищо ново до този момент, в смисъл това си го има в предната игра, просто са сменени играчите, сменен е самия дизайн и просто начина, по който ги виждате, но интересни си неща, хората първа започват, защото когато видите второто, виждаме Kickoff, Ultimate Team, The Journey, Season 2, сезон 2 на The Journey. Дали? Мисля си, че ще го има, понеже знаете, предния път завърши с Алекс Хантър, завърши с предложението му към английския национален отбор. Би трябвало тази година, т.е. FIFA 18, да играем с националния отбор на Англия. Това ще е уникално. Имаме New Career, имаме Training Session, имаме и FIFA Street. Тук искам да обърна много специално внимание, хора. FIFA Street is back. Download the add-on and play transformed game mode. Това нещо, ако се случи, това ще е уникално. Това ще е уникално и ще ви кажа защо. От много малък си мечтая в самата FIFA да има FIFA Street. Преди много време, когато хората още играеха на PlayStation 2, някои от вас още не са били живи, тогава беше една много яка модерна игра, FIFA Street 2. Беше уникална, но след това последваха една FIFA Street 3 и една FIFA Street 2012, която така и не е излезна за PlayStation 4, не знам защо. Играта също е супер, може да я проверите за компютъра, няма само за PlayStation 3 и Xbox 360, но е уникална. Това, да имаш възможността, хора, отново да играеш, примерно на малки вратички с по 5-6 човека, в футбола да имаш, примерно, Роналдиньо, Роналдо, един хубав вратар, само трикове, задни ножици, на малки вратички, кръчолчета, това ще е уникално. Представете си да има собствен Ultimate Team на FIFA Street. Това ще е брутално, аз наистина, значи миналата година се спекулираше, че ще пуснат FIFA Street, но така и не го направиха. Искрено се надявам тази година спекулациите да са вярни и да го пуснат, защото просто това ще е една детска изпълнена мечта за мен. FIFA Street си FIFA Street, всеки го обича, не вярвам да има някой, който не го харесва. Аз лично казвам с ръка на сърце, ако следващата година има FIFA Street, хора, ще има повече видеа на нея, отколкото на Ultimate Team. В смисъл, то ще има вероятно някаква кариерка и там ще играем, защото това е уникално. Спираме се тук на Алекс Хантър или Virtual Pro. Ще има ли възможността тази година да играем Journey-то със себе си? Това задаваха въпроси изключително много хора. Ами аз лично не знам, не мисля, че ще го има. Но пичах, добре го е вкарал. Customize your own young prodigy and have full control on your player. Това ще стане малко трудно, понеже има толкова много хора на света, които играят FIFA 18, нали, в случая. И всеки си направи неговия играч, не знам.
Ако измислят някакъв начин, това наистина ще е супер и ще го играем. Няма да го подминем, но отново Алекс Хантър също ще си има storylines, cutscenes and more. В смисъл, едва ли примерно като си избереш твой играч, той също ще има тези сцени, където примерно в апартаменти, в съблекалните и така нататък. Не знам какво подготвят. Много ми е любопитно EA какво подготвят за този сезон на FIFA 18. Виждате тук какво става. World Tour. Continue flying around the world, showcasing your skills to the world. Online games и mini games. Значи, това е яко, защо ви казвам, защо виж тук са включили това Руни и това месец от FIFA Street, това нали си е Роналдиньо. Play with friends in an online tournament or play the FIFA Street Weekend League competitively. FIFA Street Weekend League. Представете ли си, хора? Да има примерно играч на седмица с най-много скилове, с най-много вкарани кръчола, примерно награди да ти дава, това ще е брутално, човек. Practice your skills by playing minigames which featured in previous FIFA Street years. Демек там да целиш пак някакви неща, ама това ще е много по-различно от сегашните skill games. И World Tour, не знам, ако има World Tour и FIFA Street, това ще е наистина безбъдната мечта, не знам за кой път го повтарям, но наистина си е така. World Tour на самата FIFA Street. Знам, искате ли ви в FIFA 18 FIFA Street? Ако да, защо? И ако не, пак защо? Защото ми е много интересно да чуя вашето мнение по повод тази спекулация, която наистина искрено се надявам да е истина. Менюто наистина е уникално. Training Session, виждате Defensive, Midfield, Attacking. Имаме нищо ново от миналата година, просто се апгрейднал е, в смисъл сменил е играчите. Виждате сега Ultimate Team менюто. Foot Champions. По смисъл, едва ли ще го махнат, това си остава супер, нали, тази година го включиха, поздравления за Foot Champions, много успешен мод. Отдолу имаме Spin the Wheel. Play out new game mode in Ultimate Team. Значи това Spin the Wheel сме го гледали при много ютубъри хора, нали, през годините. Нали, те естествено са го правили така, с такива дизайнери. Това е когато се въртат примерно 5 карти в едно колело и вие избирате и ви спада някой и го взимате. Това не мисля, че някога ще го има в FIFA 18, в която и да е било FIFA. Просто не мисля, не вярвам. Другото, тук да обърнем внимание, хора, на Foot Generations. Това е нещо, което искам след FIFA Street. Go back in time and play with your favorite players from past FIFA Ultimate Teams. Да можеш да играеш с предните карти на предните играчи, хора. Това ще е феноменално. Много хора искат Foot Generations и го повтарят още от FIFA 14 да го пуснат. И решиха да пуснат легендите. Не казвам, че легендите са лоши. Казвам, че Foot Generations ще е много по-добре, защото тук, хора, представете си примерно 2009 картата на Фернандо Торес, или на Дрогба, или на Руни тогава, или на самия Кристиано Роналдо в Манчестър Юнайтед, или на Карлос Тевес тогава, или Ван дер Сар по това време. Значи има много вариации и тогава наистина Ultimate Team ще разкаже играта на всяка една игра. Представете си трансферен прозорец, трансфер маркет с всяка една карта до сега от миналите FIFA. Има толкова много играчи, че чак ще се зачудите кой да вземете. Foot Generation ще е наистина уникално, ако се случи. Дай Боже да го направят. Но това зависи, хора, изцяло от EA. Не знаем наистина какво са подготвили, каква е тяхната идея. Може да е нещо тотално различно. Просто поздравления за пича, който е направил дизайна. Наистина изглежда уникално. Виждате тук на онлайн имаме Pro Clubs. Make a team with friends and play an online season or competitively. Нищо различно от каквото е сега. Екипа изглежда готин. Той си го е направил естествено спрямо него си. Има Co-op Ultimate Team. Това вече е съвсем друго ниво. Play the best game mode in FIFA together with your friends. Да може да играеш заедно с приятели Ultimate Team също ще е върховно и уникално и да си имате собствени дивизии и да няма никакви проблеми да си чуете как да се намерите или как да се добавите, както на мен се случи тази година с PickPook. World Cup 2018 Русия. Experience the 2018 World Cup in FIFA game mode such as Ultimate Team redesigned for Russia 2018 и също имаме Virtual Reality, как се служил на Канте очилата. Virtual Reality has come to FIFA. Play all the best game modes in a new world. Това ще е... В смисъл, едва ли всичко това ще го струпат наведнъж. Пичат, нали, идеята му е супер. Може би целият му дизайн за всички менюта ще е в рамките на... Всичко ще се появи в рамките на 5 години. Не знаем. За Virtual VR съм сигурен, че ще измислят нещо, примерно. Ако не тази година, ще е примерно една или две със сигурност, понеже че супер набира популярност в момента. Световното 2018, спомням си, че 2014 FIFA имаше един мод на световното тогава.
но не беше кой знае какво смисъл, не беше чак толкова много интересно. Ако измислят нещо ново, ще е супер. Но стискам най-много палци за FIFA Street. Да видим тука. Той показва. Супер се изправя с дизайна, наистина поздравление, много ме изкефи. Аз като го видях майна и виждате на Customize имаме Kit Creator, Control and Video Calibration, Game Settings, Privacy Settings и Badge Creator, да можеш да си правиш и лого, това също ще е супер и твой екип. Това с екипите също ще е много яко, защото представете си примерно нали, слагате логото на някой друг отбор, а пък ето виж както го е направил той, вижте Real Madrid, JC, EA Sports, самия екип е някакъв такъв къстомайзър, това ще е супер готино и да може да си играете на Ultimate Team с вашия екип, това ще е наистина брутално. Ами не знам хора, аз лично съм почва да ми идва хайпът с FIFA 18, понеже EA обявиха, че и днеска на 5 юни ще пуснат новини по повод играта, не знам геймплей или какво ще, може да направя клип пак като миналата година реакция на първия трейлър, но не знам, искам да чуя вашето мнение, защото това е скандално. Божествено. Така че да, ако искате повече новини по FIFA 18, дайте лайк и ме уведомете долу в коментарите. Също така, абонирайте се ако още не сте. Аз бях Чока Парлака и както винаги до следващото видео.